Какво прави един монтаж наистина добър? Ще започна с това, че повече ефекти не означава по-добър резултат. Най-важен е сторителинга. Защото бях сигурен и уверен, че ще клонам направо за Div 3. Докато изведнъж нещата не станаха напечени. Защото всичко зависеше от последната игра, в която се случи нещо скандално. Изнасяхме цялото лоби рандом по рандом и изведнъж се оказахме в мидгейм, където отдалеч сканирахме няколко тима да се бият и бяхме готови да се намесим. Но да кажем, че си останахме с готовността. Точно заради този измислен бъг не се квалифицирахме за дивизия 3. Вместо аз с отборника ми да краш паднем, краш отпаднахме. Конкретно в това видео сценария също е изготвен от нас, но монтажа допълва въздействието му 3 пъти повече. В такъв момент, за да не потуша всички видове монитори около мен, обикновено си поръчвам по един мазен дюнер. Ако не искате да ви сполети краш пад бъг, използвайте сак дюнер. Целта е да разказва историята по още по-добър начин, а не просто да бъде наблъскано с motion графики, шипани, RGB, атентати, данчовци, превръщащи се в бургери, когато се говори за съвсем друго нещо.